Според вас, кога умря World of Warcraft за вас? Аз не съм играл на РЦК. Според мен си е супер и сега. Би играл Blizzard. От всички квартал умря. Да, брат. Не, Lich King беше най-добре експажен, според мен най-добре им експажен. Lich King. Всички така казват, ама примерно аз като не съм играл Lich King, съм играл катаклизъм само. Тоест играл съм Lich King, ама не така сериозно. Катаклизъм съм играл по-сериозно и Blizzard малко. Lich King въобще не ми харесва. Това може би, защото примерно като сте играли за първи път и да ви изкепи повече, аз така си мисля. Lich King ми е много муден и такъв, нито ми харесва. Не знам. На мен най-много ми харесва катаклизъма. Катаклизъм на мен ми харесва, ама това е първи експанът, да съм играл така на... Всеки го нарича на сърна експажен, но той драстично промени играта. Ти поне си като нас, в смисъл аз намирам легион Лойнян. Въобще не ми харесва. Но ти не си играл в Blizzard, човек. Играл съм. Legion? Не. Лично не. Там като имаш нон-стоп нов контент, всичко да ти работи, да те изнервя. Брат, старата графика на World of Warcraft беше по-добра според мен. Кое? Старата графика на WoW, на World of Warcraft беше по-добра. Аз точно на Lich King графиката ми е много противна с тия скелети и замразени работи. Въобще не ме радва. Пък легионът е радва всичко зелено. Да, аз по принцип на всички ММО-та много ме дразнат такива зони, които са примерно някакви пустинни. Пустинна зона направо мраза много човек. Много ми така там, да бие, каквото ММО ще изде. Ужасно. Има дразни нещо пък такова мрачно, гадно. Мрачно? Sci-fi много мразно. Мисля, легион е като мен на sci-fi. Не, мен Легиона много ми харесват зоните. Днеска преди Grizzly Hills в Алте, супер ми хареса. Боря на дърта ужас, просто много противно. Явно всеки си харесва. Сега ще правя Lineage картинки, колко онлайн има, ама те в момента са доста празни всичките групи. Ама все пак това има да че нямаш дуо. Сравни Stormwind в WoW и сравни, например, Геран или Tion в Lineage. Кой игра намираш по-красив? Естествено, че в Lineage, но там